Здравейте, хора! На 27-ми ви обещах да ви направя нов герой. Но няма да мога, че да пътувам на Трънава няма да има такъв интернет. И да има, ама няма да бидаме за мен, че да одим по парковете. А вие ще гласувате за най-добрия герой на света. И край. Така, искам да обясня, че когато се дойде от Трънава, да има нов герой. И той се казва Стрелеча. Той Стрелеча да би 8 демичи, обещах ви. 8 демичи обещах ви. Но първо да видите новото тако. Ала Бер, раздаден от Георги Маринов. Чуйте новата музика. Лава Бер, Георги Хубавече, най-хубави на планетата. Четомир, мърсета. А Георги Хубавече, Жана Мардирки. Само Кристиано Роналдо, тичам като Кристиано Роналдо и ча.